Един от пътите, когато го видях, беше внушителен. Чудовище съм го виждал. Аз съм виждал следи на снежен човек на кладница. И колко беше голям, като го видява водата? Доста. Аз помислих, че това е чудовище. За първи път за дружбенското чудовище ми разказа моят приятел Аделин. Веднъж той ми каза, че е видял две огромни същества във водата. Някакви две огромни сенки, едната била бяла, другата оранжева, риби по над метър. Риби или някакви същества, не знам. Сега той ще ни каже точно какво е видял. Понеже го познавам много отдавна и знам, че не взима наркотици, се зачудих и вероятно си помислих, че го е напекло слънцето. Обаче след време, още може би след 2-3 седмици, ми показа някакви много мътни снимки на нещо, което се белее във водата. Именно чудовището от езерото на Дружба. Колко е вярно това и колко е мит и легенда, сега ще го питаме самия него, защото той го е видял с очите си. Какво видял, Аделине? Видях една бяла и една оранжева риба, доста големи. И то доста големи за който и да е гьол и езеро и язовир изобщо. И първо даже аз си мисля, че ме напекло слънцето като тебе. Обаче бяхме после с един приятел, друг Сашо, ти го знаеш. И той седеше с майка си на кафето, бяхме седнали всичките. И аз му вика, а да видиш рибите, и той се смее. Обаче факт, че видя и той рибите. Един от пътите, когато го видях и беше внушителен. Ловях на спининг, тогава просто видях как мина. Даже извадих, аз бях с много фин тъкъм. Даже си извадих въдицата, не вземе ми удари, ами скъса, защото ще жаме яд. Първият път, когато ги видях, всъщност плуваха до брега, общо взето супер спокойно на може би 3-4 метра от брега. И бяха много яки риби. Аз не знаех тогава какви са. Чудех се дали едното не е някаква штука обинос. Но никой не знае, но... Колко тежаха според те? Не знам, но бяха много големи риби. Над метър. И огромни риби, да. Оранжева и бяла. Една оранжева и една бяла. На кой да разкажеш, те мисли за утъм. Факт, че имаше такива риби. Ако бяха бяла и червена, можеше да ги кръстиме Пижо и Пендо. Можеше, ама уви, оранжева. Така Дружба крие много тайни. Много е труден водоема, рядко се хваща риба, но... За сметка на това носи... По кое време на годината си ги виждал тия риби? Ми лятото... И се виждат само рано сутрин, когато... Няма хора. Да, и са явно са по-спокойни. Не знам. Ако може да хванем тези митични създания от езерото, трябва да дойдем рано сутринта и да ги търсим по брега. И ми не знам дали покрай брега. Сигурно си имат някъде ями навътре седят. Най-вероятно излизат просто да се хранят сутрин. И все някой друг местен трябва да ги е виждал. Няма логика да не ги е виждал някой. Надали аз съм единствения халюциниращ. Забравяме, че Дружба е квартал на наркомани. Това го изрежи. Извинете, имате ли представа това? На колко години е това езеро? Откакса, значи може би на около 30 години. 30 години? Кой е по-местен тук, аз съм на 90-та го знам. 90-та дома тук апартамента го имаш. 90-та го е имал? Да. Значи това е ползвано тук за копали са нещо баластри, не знам да. Кой. И тогава излиза тази подпочвена вода, ама колко години е било. Да. Сигурно преди 40, някой местен тук ако има. Преди 40 години. Абе казват, че тук се въртат някаква огромна бяла риба. Той казва, че някакви водолази са издали сомове много големи, влизали тук, не знам какво, и са оплачили, вика и... От сомовете? От сомовете. А за бяла риба. Да. Знаем, че има рибари нещо. Да. Добре, благодаря, ще ги проверя там. Възрастен човек ми каза, че езерото е на поне 30 години. Ще му проучим историята преди да тръгнем да ловим призрачния шаран или чудовището, както искате го наричайте. Трябва първо да се запознаем с на колко години е, как и как да го ловим. Явно ако е така наречената мирна риба от семейство шаранови, от което предполага Аделин, че е видял,
ще ни бъде трудно да го хванем на изкуствени примамки или ни трябва целия късмет на света. Ще идваме няколко пъти тук, докато разучим. Ще разпитваме хората за него дали са го виждали и ако трябва най-накрая ще се гмурнем, за да го търсим под водата. Пишете коментари, ако искате да го търсим под вода и да видим всъщност какво има в това езеро под водата. Мисля, че се сещам за една статия за Сомо тук. Ще ви я покажа, така че ще бъде доста интересно и ще стане голямо приключение в това градско езеро да открием тази градска легенда, която се носи. Ще се наложи да се върнем втори път и да сме малко по-подготвени да разберем и малко от историята на това езеро. Ако тази история за ви е харесала, не забравяйте да цъкнете subscribe бутона и да натиснете камбаната. Хай! Кога го изкопаха езерото? Те го изкопаха 70-та година. 70-та година, но ти си бил свидетел как го изкопаха. Живеех в блока до езерото. Ага. В седния блок живееше Тодор Батков, младши. Така ли? Приятел. Да, и значи там го зарибиха веднага. С каква риба са го зарибили? Всеки шаран, всичко пуснаха. На дъното стана един багер. Багер ли? Те, нали, копаха пясък там за кариера. Това беше кариера просто. И този багер си остана нещо. Не можаха да го извадят. Да. И то остана на дъното на езерото и си е там. Все още си го има багера. Но то с каква дълбочина е това езеро? Има места, където е над 10 метра. Да. И след това се навъди друга риба самостоятелно. Патиците се навъдиха оклей, кефал, пуснаха сом. И се завади рибата, но в момента шарана изчезна. Шарани практически няма. Да. Защото шарана, ако не се е в такива езера, ако не се пуска... Значи верно, на дъното има багери и машини при изкупниците. Да. Значи ако не се развържа шарана и не се пуска изкуствено, то е такива водеми, практически не се развържи. А ти виждал ли си някакво такова метрова риба или метрово същество? Такова бяло. Дружбенското чудовище. Дружбенското съм го виждал. Аз съм виждал следи на снежен човек на кладница, но това е отделен разговор. Ако искаш, запиши го. Имате година. Аз съм дългогодишен ловец. Дълги години познавам следите. И над кладница, посока на хижище Лимица, видях следи на снежен човек. Огромни. Почна да свири някой долу в дерето, аз му отговарям. Той ми свири, той ме отговаря. Да. В Русия това е техния своя разбойник, който свири, плаши. И като отворих интернет, тури, виж, предната година напиши в интернет Йети в кладница, следващия в кладница, ще взема две страници. Верно ли? Да. Бити ви пражда там, се спитат хората. Баба се обажда на 112 и казва, видяха една горила в гората. Сериозно? Да, Горски казва, да, нещо ходи с гората. Дядо някакъв звъни и вика, току-що снимах някаква горила, тича из гората, звъних полицията. Това става една година преди аз да го видя. Да. Да видя тези следи. И аз почнах да замисля, бе, нещо има. Да, да, и то точно в кладница. Представи си, че това е било в Смолен някъде там, мога да разбира. Да. Точно в кладница, до такова съвпадение. И така, ето как. Да. Не е мечка, защото мечката предната лапа е така, задната е така. Значи все пак и в дружба във водите плува нещо има... странно. Да. Значи има риба. Да. Добре, благодаря. Благодаря за информацията. Чао. След историята на Аделин за тези странни създания се пороих в нета, за да потърся какво може би е това нещо, което е видял. Първото нещо, което ми мина на ума е, че това евентуално може да е Сомо Албинос, понеже вече съм хващал такъв, нали, много по-малък, защото той описва едното създание като риба над метър или някакво същество, което е над метър и е чисто бяло. Предполагам, че може да е Сомо Албинос. Видеото може да видите със Сомо Албинос, който съм хванал тук. Но пък от друга страна каза, че до него е плувала една оранжева риба или оранжево същество, не знам как точно да ги опиша, при което ме навежда на мисълта, че оранжев сом няма. Едва ли е бил оранжев сом с черни петна, поне такъв дори не съм виждал и на снимка, така че може би изключвам тази версия.
Това, разбира се, са само теории. Може да се окаже, че са и някакви сомове, защото в езерото са хващани няколкократно големи сомове. Така че нищо чудно да има сом албинос. Някой беше пуснал слух за алигатор в езерото, но това го изключвам. Това по-скоро някаква така първоаприлска шега. Това съвсем го изключвам. Другото, за което се сещаме, е грамадна щука, защото там наистина има огромни щуки. Виждал съм такива по 5 кг. Рядко кълват, едва ли ще се хванат, но предполагам, че може да е щука албинос. Преди години бях видял една щука албинос да се продава в рибарниците на Горубляне. Купих я и я пуснах на свобода, наистина много яка риба. Но пак другото нещо, което е оранжево с черни петна, нещо не се връзва да е щука с черни петна, пък оранжева. И след като се разрових така по-дълбоко в нета, излезнаха едни от най-старите риби, едни от най-дълго живеещите сладководни риби. Това са рибите кой. Те са огромни шарани, които са цветни и биват различни цветове. Могат да бъдат червени, могат да бъдат бели, могат да бъдат оранжеви. Е видял той, предполагам, че може да е точно това. Всъщност това да е дружбенския лох днес. Да е видял голям еднометров кой. Това, което прочетох по данни, е, че най-дълго живялата риба от този вид живее 200 години. Езерото може би е на 40-50 години, така че нищо чудно това да е някаква офисна рибка и да е пусната там и да е достигнала гигантски размери, както и другата оранжева с черни петна. Ще се опитаме да видим под водата, с лодка, с сонар, така че да обходим и да видим предполагаемото същество какво е и къде е. Ако не успеем да го хванем, се носят слухове, че едно дете го е хванало. Ще се опитам да се свържа с него и да взема интервю от него, да ни разкаже той какво е хванал. Да видим той дали има някакви кадри на това създание. Надявам се тази история да ви е интересна. Търсенето на дружбенското неси продължава. Хайде! Това рак ли е? Специално раци ли ловиш? Да. Виждал ли си тук една огромна бяла риба? И то пуст. За пореден ден сме на езерото Дружба и търсиме това огромно бяло същество. Разпитах още няколко рибари, никой от тях също не го е виждал, но вчера един приятел пак ми прати снимка и затова съм тук днес да го потърся. Обиколих целия водоем, не успях да го видя, затова предприех мерки. Тръгнах да пускам дрона. Обаче тук е забранена зона заради летището и дрона просто не можа да излети, така че ще сме без дронски кадри. Сега ще ви покажа с какво съм приготвил да го търся. Ето тази лодка. На нея съм монтирал камера отдолу. Може да сложи и светкавица, така че да пробие по-надълбоко. И евентуално, ако мина над него, да успеем да го заснемеме. Другото, което съм приготвил, освен камерата, ще монтирам и една камера отгоре. Така че да гледаме и на повърхността и зад лодка. Както разбрахте, езерото има огромни дълбочини. Шанса да го намерим е минимален, защото местните не са го виждали. Затова съм взел и бежичен сонар, който ще вържа да се влачи зад лодката, така че да ми показва релефа на дъното и големината на рибите. Това, което търсим, е огромно, над метър, така че мисля, че ще свърши работа, ако видим някакво огромно същество. Има и сомове, така че може да го объркаме. След този опит, ако не успея да го открия, ще се срещна с него и с баща му, защото той е доста малък, да ни разкаже историята и да ни покаже кадри на това дружбенско неси и дали наистина то съществува, така че ще го видим със сигурност. Останете до края, за да разберете какво се е случило. Споделете това видео и ударете с край бутона за още такива видеа търсенето на градски чудовища. Водата е доста мътна, така че ще се наложи да използваме светкавицата за по-добра видимост.
след новото опити да заловим чудовището или поне да го видим, да може да ви го снимам и да ви го покажа. Доста хора, които питах, не са го и виждали. Въртяхме доста сутрини, не можахме да го видим дори. От един от клиповете ми с Сома Албинос, който може да видите тук, се свърза с мен едно момче, което каза, че го е хващал. Което ме изненада, момчето е на 10 години, даже днес има рожден ден, каза баща му. И сега ще дойде с баща си, за да говорим и да видим какво те са хващали и каква е тяхната история. Честит рожден ден! Си жив и здрав! Здрасти! Здравей! Как си? Здрасти! Влоги! Приятно ми е влоги! Представи се! Как се казваш? Николай Теодоров Колес. А, така! И с баща ти твърдите, че сте хванали дружбенското чудовище! Хванахме го по случайност! По случайност! Аз само съм чувал за него! Сега ще ни разкажеш малко повече. Много хора са виждали бяла еднометрова сянка, но не знаят какво представлява това същество. Ай, сега разкажи как фанахте дружбенското чудовище, какво се случи? Какви риби ловяхте преди това и за какви риби бяхте отишли? Отидохме за вас, фанахме някой друг и след това отидохме да се разходим малко. Да. И ние с тази се отделихме от групата, бяхме аз, мама и едни приятели и сестра ми. Отделихме се, отидохме на шадраваните, видяхме шарана, аз му метнах няколко пъти, не удари. След това му метнах малко пред него, обърна се. То, шаран е това същество, така ли? Да. И колко беше голям, като го видява водата? Доста. Аз помислих, че това е чудовище. То колко е над метър риба или около метър? Не знам, май над метър беше, да. Около, не знам. Да. И аз му метнах пред него, обърна се, захапа и само видях как, само тръгна и видях въкното как се опъна. За всяко... Той е захапал? Да, беше в устата. Да. А, той захапа, защото увях на силикон, който изглеждаше като черви. А ти с тая въдичка ли го хвана, с тая малката? Да. И какво се случи от тук на там? Стресна ли се като ти опъна кордата? Не чак толкова. И той тръгна да разви малко въкно и след това тръгна да се поизморява. Да, докара колко го време, колко време се бори? 40 минути. А събраха ли се хората около това? Много. Много хора, сензация. Да. Той за първи път сигурно си единствения в България, който хваща шаран такъв еднометров и то какъв цвят беше? Бял, албинос. Албинос, бял шаран. Аз къде съм тръгнал с моето сомче, кило и половина. Колко килограма тежеше според те? Над 8 беше. На въдичата, как се усещаш? Супер. Супер. Тръгна да я чупи. Обаче си я огъна добре. Да. Сигурно, сигурно. Разви до един шадраван и се измори и след това... А колко метър са от там, където си ти? 50 сигурно. Вие имате и видеоматериал, сега ще го покажем, защото мен хората ми се смеят, като им кажат, че има бяло чудовище еднометрово. Аз първо Аделин като го видях и си помислих, че се е напил и че е взимал някакви забранени субстанции. Като ми каза, че е видял преди 2 години една риба голяма около метър и една оранжева, пак горе-долу толкова. А то се оказало истина. И вие го доказвате с клипа, с баща ти. Той има и клип, и снимки, да, и за няколко клипове. Се измори и след това почна да тръгва към едни водорасли. Добре, че отидох на отсрещната страна, на противоположната страна, която той тръгна. Да. И го издърпах от тези. Извадихме го. Снимахме се. А как го извадихте? Той е такова голямо. Тата се събу и влезна във водата. Иначе нямаше как. И го гушна като бебенце.
Аха, и това всичко пред очите на хората. Да. Се гурна в езерото, за да го извадиш, защото такава риба не се вади лесно. Много красив беше, шарана и борбенен. Път ми удари един много голям. Да, ама ти си много печен, как така си успял да отидеш пък от другата страна? Явно баща ти добре те обучил да ловиш риба. Е, естествено, той е много добър рибар. Ти даже и го надмина. Малко-малко го надминаваш. Хващаш повече от него в последно време. Е, там има катерица. Да, видя ли я катерица? Да. Има много, пълно е тук с катерици. И извадихте го и какво казаха хората около вас? Браво, всички го послаха във Фейсбук, в една група. Някоя дружбенска група? Да. Всички казваха браво, браво и накрая като видях, че го пуснах. А вие сте, ти си искал да го пуснеш, в смисъл да си му върнеш, да, живота, да си живее, защото да, това е, едва ли има, сигурно е единствената такава риба в България, да, която ти си хванал. Като го пуснахме, всички почнаха да казват, е, що го пуснахте, почнаха някакви глупости да говорят и ние въобще не обърнахме внимание. Браво, така се прави. И след това, за същия ден си подобрих рекорда на бас. Колко, какъв бас хвана? Не такъв. Над 40 см. Средно. Да. Саше, ви имаме малко снимки, малко видеа, е ти... Ти това, което си направил, на никой друг не се е случвало. Значи си голям късметлия. Да, там освен този шаран има и оранжев, има и един черно-бял имаше. Така ли? Тоест да, има още три такива риби. Да. Които те всъщност това са, това аз доколкото четох, са май някакви китайски риби. Кой? Да. И другото, което пишеше, е, че могат да живеят до 200 години. Браво, че си му върнал живота. Еми това е, значи разгадахме мистерията на дружбенското неси, дружбенския лох нес. Не забравяйте да се абонирате за канала. Честит рожден ден на Колето. Колето все така да му върви и все да ни изненадва с много риби. Явно ние като не може да ги хващаме, ще снимаме децата как ги ловят и им се радват такива наистина уникални и красиви риби. Мистерията е разгадана. Очакваме от тебе да хванеш и оранжевата риба, и черната, и пак ще се видим. Ще се видим. Довиждане и лек ден. Айде, чао. Откачи го, бе, откачи го. Той гледай колко е оплетен. Ти виж каква е голяма риба. Голяма риба. Какъв е такъв голям бял? Много голям. Браво. Резервния дрех е взехте ли? Браво, бе, Ники!